Не бе, стой малко Стой докато отворя томбата. Кой томбата и... Дай томбата правим то. Айде, само се чуеш. И така е. Коста хора, аз съм Денис Пипи и ние ще направим една томбулка в Magmacraft. Надявам се да се чува убой. Я говори малко. Да, говоря. Май не се чуваш. Я сега Говоря. ще оставя тука. Тъй сега говори. Говоря. Добре, мисля, че ще се чуваш лекичко. И така, томбулата ще е за 35 съба. Ще има двама победителя, ето е нея. Първият победител ще спечели един стак, нали, XP ботали. Само да ги наредя. Опа. Нали, един стак XP ботали. Тук ще е така. Един ще спечели Prot 4, почти цяла. Sharpness 3, нали, хубав меч с един лек. Един блоков Emerald, един блоков Голчай. Кажете хай на YouTube. Правя томбола. Channel Денис PvP. Така. Нали, това е за разделяне. Също първият победител ще вземе тия. Вторият победител ще вземе Prot тройка с малко голденки. Така. С малко голдки. И пак той ще вземе по един стак XP ботели. И... Ай, почти също като първият победител, само че единия ще има Prot тройка, а другия Prot четворка. И... да. Така ще е като цяло. В смисъл, тук ще оцеляваме. Това са едни работи. Тук едни айтеми, които съм имал. Сега мисля да ви покажем нашето развитие с долна Улбой долна. Той се пише така, обаче сега няма в сървъра. Така, това са ни бутушките. Много бутушки имаме. Това са ни панталонките, също много панталонки имаме. Това са ни наградите, също са много. И каските ни, които също са много. Тук са мечовете ни. Имам 4 лега и тук някакви голденки и някакви ябълки. Тук материали за аутобревър. Обаче са бъгнали рестовна бачка. Тук някакви рандоми, тук някакви рандоми. Тук дини, тук повечни съставки. Тук глави. Те глави мога да ги продам. Тая ще е най-скъпата, защото все пак я не ти имаме. Тая на Калай Нарол, която също е скъпа, защото все пак Калай Нарол. Тук често румче имаме. Тук имаме ферма за дървета. Ето и той влезе. Ела в холма, да те покажа. Ела, виж, ела. Чай се включи F1. И това е като цяло. Това ще е томбулата. За да се запишете, пишете запис. Тире името и примерно Денис PvP. Денис PvP. Вашия скайп. Аз дам пример. Не. И трябва. И нали това ще ви за скайпа. Естествено какъвто ви е скайпа ще напишете. И тук името ви в игра. За да изтегля томбата, ще я тегля на 35 съба, обаче трябва да се събните за мен и да харесате клипа. Не е задължително да харесате клипа, обаче е задължително да се абонирате за мен, когато направя 35 съба, дали ще тегля томбата. И така, добре хора, това е от мен, надявам се да ви хареса от томбата. И така, добре хора, това е от мен, надявам се да ви хареса и чао!